За ромите често се твърди, че са глупави и мързеливи. За това схващане стоят основно предразсъдъци. Ромите в България обаче все още остават изключени от образованието, а част от причините за това са изпращането на ромски деца в специални училища, дискриминацията, трудния достъп до образование поради бедност. Ние като етнос искаме да се интегрираме. Искаме да се учиме, искаме да работиме, искаме да учиме в хубави училища, но започват децата да напускат, другите деца да напускат училищата и като че ли обучението в училищата, нивото на обучението започва да спада. Както казват, ние гоним, искаме, но знаете, че интеграцията е двустранен процес. Трябва двете страни да приемат. Ние като искаме и нас като не ни приемат, няма накъде. Васи от Врачеш разказва, че нейна учителка е казала, че ромите не трябвало да се стремят към получаване на висше образование. Това я накарало да смени училището си. Дискриминацията я има, има я и ще я има. Докато човеците ги има, докато съществуват хората. Има много лекари, има медицински сестри, има и IT специалисти. И в България ги има. Но тези хора се пазят. Но този от етноса пази, защото го е страх. Все още характерна за някои групи е и традицията за сключване на ранен брак. Женят се много малко. Отпадат децата от училището, от образованието отпадат. Рано се женят. Значи, като се върнем назад, преди, тези случаи са били повече. Не се чека ги няма, но не е както е било масово. Мисля, че това е най-голямата грешка, който човек би си причинил на себе си. Нещо като самоубийство, защото те наистина убиват техните мечти. Истинския си аз, който те дори не ги познават. Не са се опознали както трябва и както казва тя, те още не са готови наистина, нито физически, нито психически. И те просто се самоубиват с една дума. За съжаление. Убиват мечтите си. Те са деца, раждат деца и гледат деца. Аз още осъзнавам, че аз не съм готова за това нещо. И мисля, че те просто са тъпи. Наистина това мисля, защото са прости. Защо ще ти трябва мъж, когато си имаш родители, имаш си... Почти всичките си имат възможности да се... семействата им имат възможности да ги гледат, да ги хранят. Понякога бедността води до ранното омъжване на момичета, чието семейства не могат да осигурят прехраната им. Може да го пратиш, ти нямаш пари да му дадеш сега на закуска 3-4 лева. Може да го пратиш 108 часа в училище и да не яде. И ония се обляхал, той е гол като пушка. Липсата на образование прави общността неконкурентна на пазара на труда, а това води до по-голяма безработица и ниски трудови възнаграждения. Един грамотен човек е силен, убедена обаче Сабиле Рамадан от село Ковачево. Най-важното е образованието. За хората от етноса образованието не е приоритет. След като един човек няма необходимата квалификация, той не може да си намери работа. Какво се случва? Тези хора, които имат някакво образование, се спасяват по-единично. Емигрират навънка. Навънка не е така. Има работа за всички. Записват се, изкарват. Тук не учат, но там като отидат езика го учат. Защото ако не научат езика, няма да намерят работа. Няма да намерят. Като научат езика, те започват да работят и получават хубави пари, Бедността и липсата на образование образуват порочен кръг. Поради ограничената осведоменост и липса на финансови възможности, ромските общности често имат и значително по-лош здравен статус. Имат здравословни проблеми. Нямат здравни осигуровки. Значи тогава, когато тези хора не работят, те не са здравно осигурени. Когато ножа опре на кокала, тогава се търсят помощ. Много често. Не са осигурени, не ходят на лекари, млади не могат да търсят, не си намират адекватно лечение. Изключването от образованието пречи на ромите да участват с активен глас в обществения живот. Това ограничава възможностите на всеки отделен представител на общността да се бори с проблемите и неблагоприятните стереотипи, от които страда. Затова, ако младите роми имат по-добър достъп до образование, те ще могат да са по-силни застъпници на своята общност в бъдеще.
Винаги много неща са ми били много интересни и този ми интерес към всякакви различни неща всъщност ме е карал в ученическите ми години и сега в студентските да се стремя да се развивам и да търся възможности, да взимам всяка възможност, която имам през себе си. Освен да уча и да търся да се развивам чисто професионално, на мен винаги ме харесва да се ангажирам с социално значими каузи. Това е като странично нещо, което ми носи много удоволствие и винаги ми е носило през годината. Гледам да се съсредоточава в това, че мога, а не че не мога. Повече в плюсовете, не в минуса, който имаме. И искам да докажа на моите връстнички и на момичетата от ромското общество, че просто можем и ще се справим. Според мен жените, не само жените, всеки трябва да е независим от другия. И особено жените трябва да знаят, че те са независими и могат да направят всичко, което искат. Само да имат стремежа и да не се отказват никого от мечтите си. Ти ако вярваш в себе си, можеш абсолютно всичко.